килима разваля целият ти хол. И дори не подозираш защо? Това е част 2 от нашата рубрика "Как да избереш правилния килим". Имаш ъглов диван и избираш размера на килима на око. Ето златното правило, което интериорните дизайнери използват. Килима трябва да е по-голям от дивана, иначе стаята изглежда малка и разхвърляна. Опция 1. Всички крака на дивана стъпват върху килима. Килимът излиза с около 20 см от всяка страна на дивана. Така получаваш най-завършена и луксозна визия и ще стъпваш на меко, където и да седнеш. Подходяща за наистина голям хол. Най-често тук размерът е 2:3 или 2,40x3,40. Опция 2. Само предните вътрешни крака на ъгловия диван стъпват върху килима. Това е най-популярният избор и създава баланс, дори в по-малки жилища, където диванът е до стената или има други мебели, които ограничават пространството. Обикновено размер 160 на 2,30 е най-подходящ. Опция 3. Килим само под масата в ъгъла на дивана. Това е грешка. Мебелите остават разпиляни, а стаята изглежда по-малка. Килимът зонира пространството и събира мебелите в едно цяло, което прави интериора завършен и подреден. Остави поне 20 см свободен под като рамка около килима, за да запазиш усещането за простор. Внимавай да не навлиза в зони с интензивен трафик, за да избегнеш спъване в ъглите. И бонус съвет! Използвай хартиено чиксо, за да отбележиш мястото на килима около мебелите. След това измери с рулетка и откри най-близкия размер на kilimi.kamko.bg. Запази и гледай това видео преди да купиш следващия си килим.